Напускаш работа. Не прави тази грешка. Мислите да напуснете работа. Знаете ли, че ако не спазите срокът на преизвестието, посочен в трудовия договор, дължите обезщетение на работодателя. Това обезщетение е в размер на брутната ви заплата за срока, който не сте спазили. При безсрочен договор, по закон срокът на преизвестието е 30 дни, освен ако не е оговорен по-дълъг. При срочен трудов договор е 3 месеца, но не повече от оставащия срок на договора. Все пак внимавайте, вашият договор може да предвижда по-дълъг срок, например 3 или 6 месеца. Важно е да знаете, че срокът на преизвестието на прекратяване на трудовия договор трябва да е абсолютно еднакъв както за вас, така и за работодателя ви. Затова, ако решите да напускате работа преди да подадете преизвестие, задължително проверете договора си. За какво да гледате? Първо, за точния срок на преизвестие за прекратяване на трудовия договор. И второ, за други скрити клаузи и неустойки, свързани с предсрочното прекратяване. Особено ако сте подписвали някакви анекси за обучение или квалификация. Имате нужда от преглед на договора си? Свържете се с KGK Law Firm, а за още полезни видеа последвайте ни в социалните мрежи.